Парламентарните избори ще се проведат на 28 март, обяви днес президентът Румен Радев. Чака се издаването на указа. А според премиера Бойко Борисов, най-добрата антикризисна мярка е на 21 декември да се отвори поетапно всичко. Политика в условията на COVID-19 след малко в посвета и у нас. Вижте и другите водещи теми от днес накратко. За да може родителите да отидат на работа, жени, който гледа там децата. Но това е под условие 14. На 21-и пуска. Първите ваксини срещу COVID-19 вече са в България. Различни училища, различен край на първи учебен срок. Повечето столични училища, като например 51-во, ще завършат нормално първи учебен срок на 2 февруари. В други училища обаче, като 75-то основно в квартал факултета, учениците от 1 до 3 клас ще приключат първия срок на 23 февруари. Управляващите в Румъния изгубиха парламентарните избори. Ще продължат ли обаче да управляват? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в понеделник, 7 декември. Аз съм Даниил Михайлов. В България вече има ваксини. Те обаче ще станат достъпни едва когато се получи одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Заради по-оптимистичните данни за заболелите през последните дни, има вероятност да се облекчат някои мерки, първата от които е отваряне на детските градини на 14 декември. Според предварителния график за вакциниране, първи достъп до ваксините ще имат медиците на предна линия. Подробностите по всички тези теми от Цанка Николова сега. Здравей! Добър вечер. Необходимите хладилници за посрещане на първата доставка ваксини вече са у нас. Това заяви здравният министър професор Костадин Ангелов след среща с директорите на шестимата директори от РЗИ-тата на шесте района, както и с директора на Националния вакцинационен щаб професор Красимир Гигов. Останалите хладилници ще бъдат доставени в началото на следващата година. Категоричен беше здравният министър. Иначе припомням, че за да има стриктна организация по доставката и разпределението на ваксините из цялата страна, държавата беше разделена на 6 района, като за всеки ще отговаря по един директор на РЗИ, който ще организира логистиката. Следващата седмица ще има среща, на която ще бъдат разяснени всички специфики на отделните райони, тъй като по думите на здравният министър, всеки район има отделни специфики. Още вижте в материала, който подготвихме заедно с Алеша Шаламанов и Давид Цукнаров. До четвъртък в 6 района на страната трябва да са готови списъците с медици и фармацевти от първата фаза, желаещи да се вакцинират срещу COVID-19. След това да изработят заедно с съответните останалите директори на РЗИ-та в областите, за които те отговарят, да направят ясна логистика на необходимостта от мобилни екипи и бройката. Фризери за съхранение на ваксините ще има във всички РЗИ-та. Отделни малки хладилници, в които да съхраняват ваксината, ще бъдат в мобилните екипи разположени, а съответно местата, където ще се поставя ваксината. Знаете, че има хладилници, където те са разположени. Това са общо практикуващи лекари, лечебни заведения. Днес и в Бургас пристигна фризер за ваксини срещу COVID-19. Той ще съхранява дозите за Югоизточния район, който обхваща областите Ямбол, Сливен и Бургас. Хладилната инсталация бе доставена днес до специално помещение в регионалната здравна инспекция, където ще се съхраняват ваксините. От няколко дни се подготвя помещението за съхранение на ваксините, тъй като габаритите на фризера са доста по-различни от останалите устройства. Затова беше необходимо да се разшири вратата, за да може да бъде вкаран фризера. А в денят започва заместник-председателят на Българския лекарски съюз доктор Николай Брънзалов заяви, че ваксината вече е у нас. Има 120 000 дози, които са за 60 000 желаещи да се вакцинират и ще започне 2-3 дена, след като Европейската комисия по лекарствата разреши точно тази ваксина. Всеки имунизиран ще получава сертификат на български и английски език. Ако разполагаш с такъв сертификат, значи ти си
окей да пътуваш. Ако съм държавник, ще искам да си пазя собствения двор. И този, който не го знам къв е и с каква болест влиза, аз ще искам да ми покаже документ за това. Всеки желаещ ще бъде вакциниран, а преди имунизацията задължително ще бъде прегледан, обясни Брънзалов. И към данните сега 577 са новите случаи на коронавирус от направени общо 1424 PCR теста. Остава висок процентът на новозаразени с коронавирус в страната. 40% са положителните за денонощието. Излекуваните са 1573, а 68 души са починали. Цанка Николова за предстоящото вакциниране у нас за ситуацията в Европа след малко. И политика, датата на парламентарните избори, вероятно ще бъде 28 март. Това стана ясно от изказването на президента Румен Радев, който я посочи като подходяща и заяви, че изборите трябва да бъдат проведени в срок. Държавният глава коментира актуални теми пред журналисти, след като поднесе цветя пред паметника на Никола Въпцаров по повод 111-та годишнина от рождението на поета. Всички държавни органи, изборна администрация, изпълнителна и законодателна власт трябва да създадат необходимите условия за честно провеждане на предстоящия вод, призова президентът Радев. Изборите трябва да бъдат проведени в срок, с доставени и лицензирани машини, както е по закон, и с всички мерки, които да гарантират правото на всеки един българин на вод и да минимизират риска за неговото здраве. Въпросът с ваксината срещу COVID-19 има пряко отношение върху здравето и живота на българите не само за справяне с пандемията, но и за години напред, каза президентът, като се позова на мнението на водещи учени и експерти. Очаквам правителството да подходи с цялата отговорност по този въпрос. Да има компетентно и откровенно разясняване както за ползите и необходимостта от това вакциниране, така и за рисковете. Да има получени всички разрешителни от Европейската агенция по лекарствата и от Българската изпълнителна агенция по лекарствата. И много важно според мен също да бъдат гарантирани правата и на тези, които няма да се вакцинират. Президентът е съгласен, че първо трябва да се вакцинират хората от рисковите групи. Посочи, че те са много повече от първата партида за 60 000 души. Отговори и кога той ще се вакцинира. Ако реша, ще се вакцинирам едва когато няма чакащи за ваксина от тази категория хора. Далеч от всякаква логика и приличие. Така Румен Радев определи предложението на ГЕРБ да има прокурор, който да може да разследва главния прокурор. Управляващите даже вече не се свенят да демонстрират топлите си връзки с главния прокурор. Какво всъщност ни предлагат? Предлагат ни прокурорската колегия, където главният прокурор има пълната власт да посочва човека, който ще го разследва. Предлагат ни същият Висш съдебен съвет, който с огромно болшинство избра този главен прокурор, сега да избере и човека, който ще го разследва. По думите на президента Радев, имитацията на реформи в правосъдната система от страна на управляващите само издава тяхната цел – да се бетонира статуквото. Според премиера, най-добрата антикризисна мярка е бизнесът да отвори на 21 декември. По думите му, трябва да свикнем с мисълта, че започваме да излизаме от пандемията. Ако броя на заразените продължи да намалява, бизнесът трябва да отвори преди Коледа. Най-добрата антикризисна мярка, която съм разпоредил на доктори, е 21 декември да отвориме отново всичко, за да може до тогава нашите герои, медицинските работници, лекуват всеки ден, имаме по 2-3 хиляди вече оздравели, за да могат всички тези хора се връщат в производството. Ако броя на оздравелите продължи да расте, ще се обмисли отваряне на детските градини и яслите още на 14 декември. За да могат родителите да отидат на работа, мъже или който гледа там децата. Но това е под условие 14. На 21-и пускам. Благодарение на антикризисния пакет на правителството, работодателите запазват работни места, смята премиера. До момента държавата е дала 1 милиард и 100 милиона лева в антикризисни мерки в подкрепа на бизнеса. Но Борисов напомни, че това не може да продължава твърде дълго. Няма как да не се работи, а някой да плаща 80 на 0 заплатите. Колко време ще издържи така? И за всеки бизнес. Много е популистко, много е хубаво, но така ще се задължат с огромни милиарди следващите поколения.
Към момента има огромен интерес и към новата мярка за подкрепа на работниците. По най-новата мярка вече са кандидатствали за 6000 работници. 1500 заявления има по тази мярка за 80% от минималната работна заплата. Според Борисов, икономиката трябва да работи. Ние трябва да свикнем, че излизаме от пандемия. Ваксини, лекарства, докторите се научиха, лекуват. Това трябва да ни бъде мярка. Иначе финансово-икономическата криза ще бъде толкова тежка в следващите половина-една година, че с тази практика давай пари, за да държиме работници, тя е хубава, но трябва да има край. В Пловдив Борисов посети предприятие от хранително-вкусовата промишленост, което е запазило работните места благодарение на антикризисните мерки. А от Здравното министерство следят броя на болните, за да имат решение за датите на размразяване на мерките. Стана ясно от думите на министър Костадин Ангелов. Ведомството има готовност да разреши отварянето на детските градини и яслите след седмица, ако данните не са тревожни. А за организацията на изборите до година, Ангелов каза, че екип начело с вице-премиера Томислав Дончев работи вече повече от 2 месеца. Този екип има задачата да изработи именно цялата логистика на провеждането на изборите. Те ще се проведат съответно в указаната дата от президента. Ние ще изработим всички изисквания за спазването на противоепидемичните мерки. Много е рано да говорим за отваряне на всичко от 21-ви, при условие, че седмицата, която ни е важна да анализираме, е от 14-ти нататък. Разпоредил съм проверки навсякъде. Съставени са необходимите административни документи, като актове, като предписания. Ако продължат и не се спазват съответните актове, знаете, следва затваряне на съответните търговски обекти. На прага на новия зимен сезон и само ден преди студентския празник, повечето хотели в Банско остават затворени. В Съправя баня клиентите масово отменят резервации, както за 8 декември, така и за новогодишните празници от общината. В града призовават хотелиерите да се въздържат от това да приемат повече от 10-15 гости на едно място. Още за ситуацията в двата курорта сега ще разберем от Станислава Христова. Добър вечер! Добър вечер. За първи път от много години Банско остава празно, без традиционните за това време на годината туристи, които основно са младежи, които пристигат в курорта, за да посрещнат заедно студентския празник. Днес улиците в града бяха пусти, нямаше ги групите младежи, нямаше го и веселия смях, приказки, които се чуват традиционно в курорта в навечерието на 8 декември. Иначе, още през есенните месеци е имало запитвания и резервации за студентския празник. След въвеждането обаче на допълнителните противоепидемични мерки, които в сила до 21 декември, 90% от резервациите са отменени, казаха днес хотелиери. Подобна е ситуацията и в друг предпочитан от студентите за посрещане на 8 декември, курорт Сапарева баня. Там едва 40% от къщите за гости посрещат студенти днес и утре, а още подробности за това каква е обстановката в двата града, нека да видим в репортажа. До края на декември всички резервации са отменени, просто абсолютно всички, нямаме резервации. Тази година къщите за гости на Даниела Ковачка ще останат празни за празниците. Последните дни направените и за 8 декември резервации при нея са отменени. Тази година е една луда година, която и 8 декември ще се пропусне от туристи в нашия комплекс. Кой с ваучери на по-късен етап да си ползва, кой върнахме капарото, няма ощетени туристи, но 8 декември при нас няма да има, за съжаление. Около 120 са къщите за гости в Сапарева баня. По традиция те са заети за студентския празник, а резервациите се правят още в началото на есента. Тази година хотели или къщи за гости, които все пак ще посрещнат студенти в Сапарева баня, ще бъдат проверявани за спазване на разпорежданията на здравните власти. Ние, освен община, ще бъдем проверяващи и колегите от РЗИ, от защита на потребителите, като доколкото имам информация, ще има и служители от жандармерията. И в Банско контролът по отношение на санитарните мерки е стриктен. Но и там отливът на студенти за празника е огромен. Георги Думанов е собственик на хотел в курорта, към който има и механа. Всички места в него били резервирани за 7 и 8 декември. За съжаление всички резервации бяха отменени преди обстановката, защото студентите идват предимно за купона, а пък след като са затворени заведенията, ние проваляме пакета, който беше като цяло. Надеждата на ресторантьори и хотелиери в Банско е, че с промоционални пакети за Коледа и Нова година ще успеят да привлекат български туристи,
както и такива от съседните балкански страни. Доста по-ниски цени от миналата година ще пуснем с закуски, с обяд, даже и вечеря. Вече правим всичко възможно, за да имаме някакви гости. Добрата новина е, че все пак има запитвания, макар и по-плахи за сезона. В зимния курорт всички очакват след 21 декември мерките да бъдат облекчени, а с това и туристите да се завърнат. За първи път първият учебен срок ще завърши по различно време за различни училища и класове. Причината – дистанционното обучение заради COVID-кризата и невъзможността някои деца да се обучават пълноценно. Освен на 2 февруари, както обикновено, за някои ученици срокът може да завърши на 16 или на 23 февруари. Има и още възможни варианти. Какви са те? Вижте в репортажа на Елиана Димитрова. Заради COVID-кризата Просветното министерство обяви 2 буферни седмици за учениците от 4 до 6 клас и 3 за тези от 1 до 3. Те могат да се използват в случай, че в момента учениците, особено по-малките, не се обучават ефективно в дистанционната форма. Предвижда се вместо уроци, отсъствия и оценки да има, например, занимания по интереси. Тъй като обаче в закона е записано учебните седмици на първия срок да са 18, а тези 2 или 3 седмици не са учебни, то краят на първия срок се измества. Какви варианти имат училищата? Решенията са много различни, голям спектър от възможности имат и няма как да определим една дата. Ето някои от възможностите. Първо, учениците от 7 до 12 клас завършват нормално на 2 февруари, имат един ден ваканция и на 4 са на училище. Това се отнася и за децата от 1 до 6 клас, които в момента учат без проблеми дистанционно. Втори вариант. Учениците от 1 до 3 клас взимат трите буферни седмици заради затруднения в дистанционното обучение и приключват срока на 23 февруари. Трети вариант. Учениците от 4 до 6 клас взимат двете буферни седмици и приключват срока на 16 февруари. Четвърти вариант – училището решава да не вземе изцяло двете или трите седмици и приключва срока на избрана от него по-ранна дата. Двете или трите седмици могат да се вземат както преди коледната ваканция, така и след нея. До сега никога не се е случвало първият учебен срок да завършва по различно време за различни училища и ученици. COVID-кризата наложи Министерството да предприеме тази мярка. Малко сложна ситуация, но аз съм убедена, че директорите, училищните ръководства ще се справят и всъщност учителите на учениците в началния етап ще преценят кое е най-добре за техните ученици. Заради всичко това се измества и края на учебната година. Децата от 1 до 3 клас ще учат до 23 юни, а тези от 4 до 11 до 30 юни. Тези ученици, които сега учат дистанционно без проблеми, ще вземат буферните седмици в края на годината под формата, например, на екскурзии. Така ще направят и в 51-во училище, които ще приключат първия срок на 2 февруари. Нормално, както си по график, няма никакви промени. Ние нямаме изпуснати учебни дни през първия срок. Така че нищо няма да се промени за децата. В 75-то основно училище в квартал факултета обаче са решили децата от 1 до 3 клас да се възползват от буфера и първият им срок да продължи до 23 февруари. Голяма част от децата нямат средства за изплащане на интернет, нямат възможност за таблети и лаптопи. Учениците от 4 до 7 клас обаче ще приключат на друга дата, 2 февруари. Възможно е, мисля, че няма да има пречка. И още важна информация. Датите на общинските кръгове на всички ученически олимпиади се изместват и те ще се проведат не по-късно от 2 седмици преди областните кръгове. Някои от олимпиадите, като тази по астрономия, например, ще се проведат дистанционно. Важно за всички, които са решили да посрещнат празниците в Гърция, съседите ни удължават до 7 януари строгите ограничителни мерки. Вечерният час ще продължи да действа, училищата, ресторантите, баровете, ски-курортите и съдилищата остават затворени. Мерките за църквите, магазините и фризьорските салони ще бъдат обявени тази седмица. И още за борбата с COVID-19 по света от Марина сега. Какво е положението в другите държави? Русия и Великобритания са в центъра на общественото внимание заради масовата вакцинация срещу COVID-19. След Москва, вакцинирането с Спутник V от днес се провежда във всички руски региони. Във Великобритания първите дози от вакцината на Pfizer-BioNTech вече са в определените за вакциниране болници. Утре в страната започва най-масовата вакцинация в британската история. Русия осъмна с тревожна статистика. Новите случаи на COVID-19 от изминалото денонощие са над 28 100.
като около 7300 са в Москва. Смъртните случаи заради коронавируса са 456. След два дни на вакцинация в Москва, жителите на руската столица приемат със смесени чувства кампанията. Когато руските лидери се вакцинират, тогава и аз ще се вакцинирам. Все още не вярвам на руската вакцина. Вярвам на руската вакцина, но няма да си сложа, защото вече изкарах COVID. Последни приготовления и проверки преди масовата вакцинация в Великобритания. Вчера бяха доставени първите дози от ваксината. Невероятно е. Очевидно не мога да ги държа в ръцете си, защото са студени. Минус 70 градуса. Съхраняваме ги при минус 73 градуса. Те ще бъдат извадени в точния момент. Болницата прави последни проверки за изпълнението на вакцинацията. С наближаването на масовата вакцинация във Великобритания се наблюдава засилване на конспиративните теории. Един на всеки 10 британци споделя конспиративни твърдения за COVID-19. Другите европейски държави също се готвят за масово поставяне на ваксини. Днес стана ясно, че военно летище край Рим се превръща в национален склад за COVID-ваксините. Мистериозно заболяване в Югоизточна Индия. Над 400 души са приети в болница. Всички болни са от град Елуру. Съобщава се за един починал с симптоми, подобни на епилепсия. Пациентите съобщават за различни симптоми, включително припадъци, загуба на съзнание и гадене. Здравните власти са категорични, че заразата няма връзка с COVID-19. Не е открито замърсяване в местните водоизточници. Изненада на парламентарните избори в Румъния, опозиционната социал-демократическа партия си осигури значителна предмина в вота с близо 30% от гласовете. Управляващите от национално-либералната партия получават малко над 25%. Въпреки преднината на социал-демократите, очакванията са либералите все пак да се опитат да съставят правителство. Какви са шансовете за това и кои формации могат да вземат участие в следващия румънски кабинет? Въпрос към журналиста Стилиан Деянов, който следи изборите в Букурещ. Здравей! Здравейте! Вече е сигурно, че въпреки преднината си социал-демократите няма да имат коалиционни партньори, заедно с които да могат да постигнат мнозинство и да съставят правителство. Поне за сега мнозинствата в румънския парламент са бързо променяща се величина. В този момент в бъдещия кабинет със сигурност влизат де-факто загубилите национал-либералната партия и Алианса Спасете Румъния Плюс. Съвместният живот, както и преговорите за създаване на кабинет, няма да са лесни. Освен това ще имат нужда и от поне още един партньор, най-вероятно УДМР, партията на унгарското малцинство и или ПМП, партията създадена от бившия президент Басеску, която е на ръба на избирателния праг и очаква окончателните резултати. Имаме новина буквално от преди минути. Сегашното правителство на Людовик Орбан си подаде оставката, а Орбан се отказа да е лидерът, който ще състави следващото център-дясно правителство. Ето какво казаха днес лидерите на двете най-големи румънски партии. Макар че мнозина решиха да не гласуват, в бъдеще ви призовавам да смятате тези избори като изключително важни за съдбата на Румъния. Веднъж на 4 години всеки от нас има силата да определя посоката на нашата страна чрез тези, които ще я управляват. Национално-либералната партия ще даде всичко от себе си, за да представлява всички румънци, дори и тези, които не гласуваха. В този вот румънците показаха, че имат нужда от промяна. Бих искал да благодаря на всички румънци, които ни повярваха и гласуваха за социал-демократическата партия. Бих искал да благодаря на всички, които наказаха правителството. То се подигра с нас, затваряйки училища, църкви, пазари, само за 6 месеца доведе до фалит хиляди румънски компании и остави без работа стотици хиляди. Най-голямата изненада на изборите в Румъния обаче не е слабото представяне на национал-либералите, а появата на нова крайно-дясна партия, наречена АУР, която взе 9% от гласовете само няколко месеца след създаването си. Гласовете на антимаскари, ковидоскептици, радетели за традиционно християнско семейство, борци за съединение с Молдова и дори почитатели на фашистския междувоенен лидер Корнелио Зеле Кодряно бяха събрани с добре насочена кампания в социалните мрежи. Тези хора, разбира се, не идват от нищото,
През последните години националистическият дискурс на залязлата през 2008 партия Велика Румъния се поддържаше успешно от големите партии на статуквото, главно социал-демократическата, но също и национал-либералната. За щастие тази партия за сега няма никакви шансове да влезе в правителството, какъвто е случаят в други европейски страни. Надеждата на анализаторите в Букурещ е, че е вероятно опортунистично настроените и членове да преминат или да се върнат под крилото на големите партии, които разполагат с фактическата власт. Интересното те първа предстои. Да, те първа ще се подрежда политическия пъзъл в Букурещ. Стилиан Даянов, съобщение на изборните резултати в Румъния. Критични часове в преговорите за търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Главният преговарящ на Брюксел Мишел Барние постави нов крайен срок до сряда за приключване на разговорите. Днес той информира посланиците на страните членки и част от евродепутатите за състоянието на нещата. Преговорите продължават и днес. Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън отново разговарят по телефона за втори път през последните 48 часа. В момента в диалога им е обявена почивка. Междувременно стана ясно, че правителството в Лондон е готово да оттегли спорните клаузи в законопроекта за вътрешния пазар, които нарушават споразумението за напускане на Европейския съюз, ако тази седмица бъде договорена търговска сделка. Външните министри на страните от Европейския съюз одобриха днес европейски регламент за налагане на санкции в случай на тежки нарушения на правата на човека. Регламентът се смята за европейския еквивалент на американския закон Магницки. Първите дипломати обсъдиха отношенията с Турция и евентуалното налагане на санкции заради споровете с Гърция и Кипър. Отложиха и обсъждането на преговорните рамки с Република Северна Македония и Албания заради продължаващия спор между София и Скопие. Още от Десислава Апостолова. С атлантическите връзки Екатерина Захариева настоя за пълна визова реципрочност между САЩ и Европейския съюз и предложи бъдещия държавен секретар Антони Блинкен да бъде поканен на едно от следващите заседания на съвета. Министрите обсъдиха и евентуални нови мерки срещу Турция заради споровете с Гърция и Кипър за газовите находища в Средиземно море. Въпросът ще бъде в дневния ред на лидерската среща в края на седмицата. Преговорните рамки с Република Северна Македония и Албания няма да присъстват в дневния ред на съвета по общи въпроси утре заради спора между София и Скопие. Българската позиция ще отложи и началото на преговорите с Албания, защото част от държавите членки настояват Скопие и Тирана да се движат в пакет. У нас социалните партньори обсъдиха правилата за изплащане на втора пенсия от следващата година. Бизнесът и синдикатите, с изключение на КТ Подкрепа, са заявили принципна подкрепа за предложението от Социалното министерство, като промени в зависимост от натрупаните средства, хората ще получават пожизнена, еднократна или втора пенсия на разсрочено плащане. От 2022 до 2025 година хората могат да изберат дали парите им за втора пенсия да отидат от частен фонд в НОИ до една година преди пенсиониране. Срокът ще се увеличава плавно и през 2038 този избор ще може да се прави до 5 години преди пенсиониране. До 21 декември в Пловдив няма да има коледни базари на открито. Това обявиха от местната власт и уточниха, че фермерския базар, панаирът на занаятите и коледния базар в Капана могат да заработят едва след тази дата, ако епидемичната обстановка в града се промени. Занаячи и производители на храни настояха, че на фона на работещите на закрито големи магазини и общински пазари, за тях се прилагат двойни стандарти. И обещаха изключително стриктни мерки за сигурност при провеждане на инициативите си. Как се стигна до това решение, ще ни каже Таня Матева. Добър вечер. Базарите трябваше да се проведат по-рано този месец. Така, например, коледния панир на занаятите трябваше да бъде открит този петък. Решението за забраната е на общинския кризисен щаб. Тези събития обаче не попадат в обхвата на заповедта на министъра на здравеопазването. Още миналия петък с отворено писмо до местната власт, организаторите на трите базара поискаха те да се проведат. Днес на среща в общината това беше договорено, но чак от 21 декември. Трите събития ще се проведат едновременно на едно и също място, мястото на което се намираме и ние, познато на пловдивчани като Малката главна. Вижте подробностите в репортажа, който подготвихме с Русица Колева.
Близо 200 души разчитат да пласират изделията си на специализираните открити коледни базари. Вложили сме адски много средства, страшно голяма подготовка и в момента те ни обричат на глад, ако мога така да го кажа, в следващите няколко месеца, тъй като ние разчитаме единствено и само на това събитие. За подготовката само на коледен базар в Капана вече са направени 42 000 лева разходи, пресмятат организаторите, които са се отказали от всички културни събития по време на базара. Какво ще случи с нашите инвестиции? Доколкото разбрах, няма предвидени никакви компенсации за такива случаи, точно защото ни попадаме под забраната на министъра. Съответно, казусът е малко парадоксален. От Общинския кризисен щаб обявиха, че забраната се налага заради тежката епидемична ситуация в града и предложиха на фермерите да продават в общинските базари, за да спасят продуктите си от разваляне. Там няма въведени тези строги мерки, които можем да въведем и ние. Визирам маси, които са струпани една до друга. Не е въведено еднопосочно движение, както при нас. И няма аерация на въздуха, така както се случва при нас на отвореното пространство навън. На извънредна среща днес бе договорено, че ако заболеваемостта намалее, трите базара ще се проведат заедно на едно и също място, малката главна улица, по едно и също време, от 21 до 29 декември. Тревожни данни по време на пандемията. В световен мащаб лекари и социолози отчитат бум през 2020 в употребата и злоупотребата с алкохол. Оказва се, че болнични заведения и специализирани институции, занимаващи се с зависимости, стават трудно достъпни заради ограниченията и липсата на достатъчно лекари. За този мъж битката с алкохола продължила 32 години. Волята стигала само за кратки прекъсвания от по няколко месеца. След това порокът се връщал още по-силен. Стигал до литър и половина концентрат дневно. Опитах с клетва, опитах с любовта към децата си, всякакви средства, но за съжаление винаги започвах да пия отново. Аз се употребявах непрекъснато, денонощно. Доведе ме до пълна безпомощност. Доведе ме до това да падна на колени и да се моля, аз бях заклет атеист, да се моля за трезвост. Преди 8 години мъжът потърсил помощ в клуба за анонимни алкохолици, превърнал се в последна надежда за мнозина. На тези празни столове седят художници, музиканти, актьори, лекари, чистачи, хора с различни професии. Заедно търсят общ път и спасение. Програмата включва 12 стъпки. Целта е духовна промяна. А помните ли момента, в който отново се почувствахте свободен? Значи момента, в който се почувствах свободен, беше първия ден, в който дойдох в анонимни алкохолици и говорих с друг алкохолик. Аз съм от късметлиите, на които желанието за пиене беше отнето от вратата на... Тук са идвали 16 годишни младежи, идвали са и хора. Най-възрастният член в нашата група в момента е на 82 години. За измеренията на проблема говорят фактите. Алкохолът е в основата на повече от половината тежки катастрофи с фатален край и е причина за над 60% от тежките престъпления, като убийства, побои и изнасилвания. Всяка година над 2000 семейства престават да съществуват заради системно пиянство. Липсва обаче система за обхват на зависимите. Теоретично би трябвало между 4-6% от населението да е засегнато от тази болест, като подчертавам, тук става дума за хора с алкохолна зависимост. Има много хора, които злоупотребяват, но не са зависими. Лекари споделят, че заради COVID-кризата достъпът до медицинска помощ е затруднен. Освен това липсват служби за ресоциализация. Единствената подкрепа идва от групите за взаимопомощ. В България такива служби изцяло липсват. Социалното министерство е напълно абдикирало от такива дейности за зависимите. Много от зависимите са на практика оставени на улицата. Те не получават никакви адекватни грижи, деградират, част от тях умират без изобщо да бъдат диагностицирани. В края на май проучване на Световната здравна организация, направено в 45 държави, сред ученици между 11 и 15 години, поставя страната ни отново на челно място по употреба на алкохол и цигари, както и на липса на подкрепа от семейството. Три нови социални услуги за деца с увреждания и тинейджери от социални домове стартират във Велико Търново. В региона се разширява мрежата от социални услуги за подкрепа на децата в среда близка до семейната. Повече подробности от Зорница Илиева. Добър вечер! Колко деца и семейства ще получат помощта?
Добър вечер! Намираме се в една от залите, където децата с увреждания ще могат да играят заедно с специалистите. Капацитетът е 30 деца, но тъй като се работи по почасов график, това ще позволи всички деца и техните семейства, които имат нужда от центъра, да го посещават. Никой няма да бъде върнат. На втори етаж пък е преходното жилище за младежи, тинейджери. Там капацитетът е 8 деца, които могат да живеят в семейна среда. От социални дейности, дирекция социални дейности и здравеопазване в община Велико Търново казаха, че центърът ще стартира при спазването на всички строги предепидемични мерки и правила, свързани с COVID-19, така че да се подсигури сигурността и здравето на всички, които ще идват тук. Вижте повече в следващия репортаж. В новия комплекс са разкрити 24 нови работни места. Това са млади специалисти от Великотърновския университет в областта на социалните дейности, психологията, педагогиката и рехабилитацията. Нашата работа е да организираме така нещата, че да осигурим максимално близко до семейната среда на тези деца. Като това е съвкупност от най-различни дейности. За мен лично е наистина голямо предизвикателство. По-скоро го възприемам като нещо, което е мое призвание. Това ми е първата такава работа и услугата, която ще се опитваме да разработваме, е свързана с тинейджери и то с проблемни съдби. Това нещо определено ми е така на сърце и ме стимулира. Центърът е изграден и функционира по две оперативни програми на стойност над 1 700 000 лева. И ако до 2015 година грижата за децата извън семейната среда в града са били домовете, сега тя се организира по друг начин. Успяхме да закрием двата домове за деца, лишени от родителска грижа. И сега новата форма, която и в националното законодателство, и респективно ние приехме ангажимента да направим, е именно това преходно жилище. Работата на центъра през следващите две години ще се финансира с европейските пари по проекта. COVID-кризата у нас роди и пореден казус. 29-дневно бебе с положителна проба за вируса и майка му са били настанени в инфекциозното отделение на Хасковската болница в стая с други пациенти. Причината за настаняването на Женет Николова и сина и в такава стая е липсата на медицински протокол за лечение на новородени с COVID-19, казаха за БНТ от районната здравна инспекция, където тече проверка на случая. Според майката Женет Маринова, тя и детето са били настанени при нечовешки условия. Вече сме тук 11 дни, като допреди 2 дни нямахме елементарни условия. Майката и бебето са тествани, след като бащата се оказал с COVID-19 скоро след раждането на детето, а то вдигнало температура. Пробата на майката е отрицателна. След отказа да бъдат приети в детското отделение, ги изпращат в инфекциозно. Стаята е 2 на 2, на съседното легло имаше други болни с COVID, което съответно мен ме притесняваше и аз от 10 дни спа с маска. 24 часа съм с маска на детето. Няма условия за побиване, за приготвяне на храна. Нямаше дори кошарка. Детето спава в количката си цели 10 дни. От болницата обясниха, че е започнала проверка. Възникнал е проблем в събота рано сутринта с възрастна пациентка, която е била зле и е нямало никъде другаде место, освен при въпросната майка с 28-дневното дете, където за няколко часа е престояла тя при нея. Лекарите са потърсили вариант детето и майката да не останат в Хасково. Лечението, което е направено на детето, е изключително адекватно, правилно. Консултирана е с професор Стойчева от инфекциозна клиника. Тя е изказала, че за момента транспорт не е удачен, а точно обратното е противопоказано. Трябва да се лекува на място. Така те остават тук. Днешната проба на малки е отрицателна и до 2-3 дни двамата ще са си у дома. И за една годишнина на днешния ден преди 31 години беше създаден Съюзът на демократичните сили. В него се включиха граждански организации и възстановени стари партии. Обединяваше ги общата цел да бъде отхвърлен тоталитарния режим и да се установи демокрацията в България. За пръв председател на Координационния съвет на СДС беше избран доктор Желю Желев. През годините партията премина през възходи и победи,
С огромна подкрепа имаше и тежки периоди на неуспехи и разделения. Но СДС ще остане в историята като партията, която промени България. Независимо, че сега не е в парламента, СДС присъства реално в политическия живот на страната, смята сегашният председател на партията Румен Христов. Безспорно СДС е партията, която промени България, но СДС е една висока, една голяма емоция. Вие си спомните, че това е единствената формация, която е събирала милиони по площадите, милиони на хора, които вярваха, надяваха се, искаха свобода, искаха Европа. Така че, освен постигнатото, ние сме една много емоционална партия, продължаваме да бъдем такава. Екстремно време на много места в Европа. Наводнения след дъждове, обилен снеговалеж и силни ветрове в Италия. Аварийни екипи евакуираха хора от наводнените райони на град Модена след прииждането на река Панаро. Десетки бяха изведени в района Венето, от коритото си излезе река Тибър в Рим. 312 литра на квадратен метър сняг и дъжд са паднали в Лиец, Южна Австрия. Рекорд от началото на измерванията през 1880-та. Съобщава се за лавини и земни свлачища. Аварийни екипи се възползват от пауза в снеговалежа за разчистване на пътищата в провинция Тирол. Незапомнен снеговалеж остави без ток 3000 домакинства в Каринтия. За утре се очакват нови 50 см сняг. Проливни и дъждове причиниха наводнение и по Адриатическото крайбрежие на Словения. В края на емисията към времето и спорта в студиото са Павлета Терзийска и Нора Шопова. Може би преди да им дадем думата да кажем нещо важно. В страната вече започнаха валежи, дори е в сила първото ограничение на движението по планинските проходи. На превала не могат да се движат камиони с ремаркета и полуремаркета. Какво предстои, ще разберем сега от Павлета. Здравей! Добър вечер, точно така. Оправдаха се прогнозите за силен вятър, валежи от дъжд, снеговалежи и навявания по планинските проходи днес. До момента най-значителни количества дъжд, валежи паднаха в района на Благоевград, 23 литра на квадратен метър. В Югозападна България ще продължи да вали в близките часове. А в планините, както и в северозападните райони, дъждът вече премина в сняг. Във Видин към момента снежната покривка, която се натрупала, е около 5 см, във Враца 4. Още актуална информация за времето след минути в прогнозата. А Нора с актуални новини за жребия за световното футболно първенство през 2022 година. Да, точно така. Добър вечер и от мен. Преди минути в Цюрих се изтегли жребият за квалификационните групи за класиране на световното първенство в Катар през 2022 година. България попадна в група си с Италия, Швейцария, Северна Ирландия и Литва. Подробностите очаквайте след минути в спорта. Благодарим и времето и спорт след малко. Още една новина със спортен оттенък. Прокуратурата в Буенос-Айрес отправи много сериозни обвинения към личния лекар на Диего Марадона, Леополдо Луке. Според разследващите за легендарния аржентински футболист не са полагани нужните грижи след операцията за отстраняване на хематом в мозъка и именно това е довело до смъртта му на 25 ноември. В публикувани откази от първия доклад на прокуратурата се посочва, че пациентът не е бил под наблюдение, не е бил под постоянен медицински контрол и не е взимал никакви лекарства за сърцето. В доклада се отбелязва също, че Марадона е бил труден пациент, но въпреки това той е трябвало да получи нужните грижи, дори против волята си. Днес отбелязваме Международния ден на гражданската авиация. По този повод Асоциацията на българските авиокомпании обяви своите годишни награди. В раздел журналистика приза за цялостно творчество получи репортерът на Посвета и у нас Ирина Цонева. За отразяването на проблемите на българската гражданска авиация награда получи и колегата ни Цветелина Катанска. Честито и на двете, а на Цвети желаем скорошно оздравяване и нови професионални успехи в ефира на БНТ. Още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане!